Теодор е на 6 години. 2026 година сме. И се играе с Беба. Кучето се казва Беба. Е на 4 месеца. Кажи здравей. Здравей. Падай на снега, Теодоре. Окей. Падай вътре, падай. Айде играй си. Браво, тати. Беба не. Остави детето. Беба не. Айде, тръгвай. Идвай, тати. Беба. Айде, мама. Няма да дойде. Тя се играе, ма радва се. Айде, тръгвайте. Ето, тук съм и аз. Здравей. Айде, Теодоре, тръгвай, че ти е мокро якито, Теодоре. Мами, айде, че ти е мокро якито. Let's go. Айде, let's go. Ставай, че ти е мокро якито. Тръгвай веднага. Айде. Чао. Има сняг тази година. В Германия се намираме. Много сняг има. В град Нюрнберг.